Международният ден на сладоледа става факт благодарение на 40-тия президент на САЩ Роналд Рейган, който пръв заявил, че месец юли завинаги трябва да бъде посветен на леденото изкушение. По случай празника големият търговски център в квартал Здравец раздаде подаръци на всички почитатели на ледената наслада. Оказва се, че русенските деца, а и по-големите, почти не пропускат ден без да си вземат сладолед. Всички сладоледи са хубави, обаче ако трябва един, то ще е... ягодата, защото повече ми харесва. Защо обичаш да ядеш сладолед? Еми, защото ме разхлажда. Ме освежава. Датата 7 юли е избрана и за Европейски ден на шоколада, защото на този ден през 1550 година е доставена първата партида шоколад от Америка за Испания. Ацтеките са първите хора в света, които правят шоколад, а за тях то е храна на боговете. Кое предпочитате, шоколад или сладолед? Ми, двете харесвам. Не мога да определя. Да кажа кое предпочитам повече, но сега за лятото сладолед. А любителите и на двете вкусни изкушения могат да отбележат достойно двойния празник с шоколадов сладолед. Освен в търговския център, русенци потърсиха прохладата на ледената наслада и от разположените по главната улица на града и в парка сладоледени витрини.